Alex Yu Show. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте! Аз съм Alex Yu и днес ще говорим на тема щастието и как да бъдем по-щастливи в нашия живот. Специфична тема на тези 300 секунди е защо всички хора правят най-доброто, което могат и защо е наистина ненужно да ги съдим. Съдейки хората около нас е нещо типично за всеки един човек. Някой по-малко, някой повече, но не минава ден, през който да хабим много от нашето време да съдим хората. Какво носят, какво правят, защо го правят, какво работят, колко пари имат, с кой са, с кои са, къде са, защо ми правят това, защо ми пресичат пътя, с колата, пеша. Не спираме. Трябва да разбереме, че хората правят всичко по навик. Тук в съзнанието и подсъзнанието ние сме една сбирка от навици или от едни вярвания. Ще дам пример. Дали ще си привърженик на един, да речем, футболен отбор, може и баскетболен отбор, или на друг, двама приятели, израснали в две семейства, в които едното семейство е поддръжник на един отбор, а другото на другия отбор, са израснали, вярвайки, че техният отбор е най-добрия. И сега, като гледат футболен матч заедно, спорят един срещу друг, влизат в вербални битки, така да ги наречеме, защитавайки остро своя отбор. Действията са им под навиците, тези вярвания, които имат, които са създадени тук в съзнанието. Няма значение дали фактически един е по-добър от друг. Ние единият човек вярва в един отбор, другия в другия отбор и върши тези неща. Но това важи за всичко в живота ни. Какво носим, каква кола караме, с кои приятели сме, какво говорим, как се движим. Всичко е в тези вярвания, условни вярвания, условия и навици вътре създадени. Защо това е важно? Защото когато прекараш по-голамата част от времето през деня, да съдиш другите хора, да ги описваш, да се оплакваш, да се нервираш за това те какво правят и как ти причинява на тебе. Като правиш това нещо, си губиш времето. Просто е ненужно, защото фактически всички хора са под условие. Те вършат това, което вярват, че е най-добре в момента за себе си. Ти може да не се съгласиш с това нещо, но това е факт. Те го правят подословно. Условия и навици. Ти, съдейки го, се нервираш и не постигаш нищо. Ти трябва да се фокусираш върху себе си, да правиш това, което ти можеш, защото това е в твоята сила. А другите хора, каквото правят, те правят най-доброто, което вярват. Въз основа на техните вярвания. За себе си, за семейства си и така нататък. Ти мислиш, че хората седят там и казват, мога да съм лош, мога да съм добър, но избирам да направя нещо лошо. Да навреда на някого, да пребия някого, или да измама някого, да изнасиля някого и така нататък. Не! Правят хората това, защото има някакви условни навици, които ние не можем да видим. Ние виждаме резултатът. И резултатът ни дразни или създава проблеми и нерви. Но то е фактически, те вършат действия като подословие. Няма нужда или просто няма никаква логика от твоя страна да ги съдиш, защото се нараняваш себе си. Започвайки да спираш този навик на съдене, си казваш, окей, те правят най-доброто, което могат. И прекъсвайки този навик на съдене, хващайки този навик в себе си, твое условие, ще даде повече спокойствие и щастие, по-малко нервност и по-малко да се чувстваш неприятно от това, което другите хора правят. Ще даде знание, че тези хора го правят условно. Ще се научиш да обичаш и приемаш хората повече и също да разбереш повече за себе си, като виждаш това в другите хора, разбираш и за твоите слови навици. Ако искаш ти да направиш нещо по-добро от това, което виждаш другите хора, бъди тази промяна. Съдейки ги, описвайки ги, нервирайки за това, което правят, не ти помага по никакъв начин. Фокусирай се върху тебе си, промени в тебе си и целият свят ще се промени около тебе. Защото хората, които са от тебе, ще се променят. Но ти да се нервираш и да прекараш време, преценявайки, оценявайки, говорейки с другите хора, е просто едно губене на време. Хората правят най-доброто, което могат във всеки един момент. Не, това не означава, че най-доброто, което могат да направят, но в момента, което могат, е най-доброто.
Това беше 300 секунди от мъдрост. Говорихме за това как да бъдем по-щастливи и говорихме специфично за това да не съдим другите хора, защото всички правим това, което можем. Най-добре, всеки един момент. Аз съм Алекс Ю, вдъхновявайки те да живееш един живот, който наистина си заслужава. С много радост, щастие и значимост. До утре, чао!